Здравейте, аз съм Сонкъртис 1 и ще играем Impossible Quiz. Дано да ви хареса, но на мен да ви кажа, няма да ви хареса. Така. О, дам на инструкции. So many holes in the pole floor. Too much about живот. И с мен е Себастиан. Себастиане, днеска ми е любимия ден. И си на училище? Да. И той аз не съм, защото се обърках. И сега играем Impossible Quiz. How do you kill... Аре, ще скипна. И това ще го скипна. Какво играеш? Impossible Quiz. You will win playing... Never go to... Какво е това? Умрях! Напиши Impossible Quiz. Аре да играем двамата. На какво? На Impossible Quiz. Той не мой. Може Не само може. по един.
Не е мултиплеер, така ли? Да. Тук Майнкрафт минаваш... цъкаш ли? А? Майнкрафт цъкаш ли? Да бе. Аре, Ей сега. искаш ли на някакво мапче да играем? Ти имаш ли твои сървъри? Ими само един ма е с хамач, мърди ме справя реално IP. Ами аре да играем с хамачи да оцеляваме двамката. Да оцеляваме, аз мраз да оцелявам. И какво искаш да правим? И да направим конкурс, който ще направи най-яка къща. О, в това съм много добър. Сериозно, билдърс. Абе, един път спечелих, играхме с 5-6 човека, аз бях най-добрия. Ти направиха егати и тъпите къщи. Чак сега. Какво квадратна къща ли направите? Моите са идеални. Така, ама ни трябва и 3 човек. Гледай. Гледай на какво е това. Сега съм на 18 въпрос. Плю... Например, като тест за идиоти. Не, това е много трудно. Виж, ей тук, кой ще е следващия цвят според теб? Червен. Ма не, буквите се гледат. Виж, blue, orange, green, Чакай, чакай, че бъгда. blue, orange, green, yellow. Ето. Сега, deal or not deal? Seal, Какво? watch, careful. Ма аз нищо не направих. Научос. О, брам. Гледай сега. Това го гледах на клипче, гледай сега. Тук не може да разбереш кое е съобщението, але? Да. Тук си отиваш. How do you kill the black pudding? Не! For kill answer. Гледай сега, тук пише No don't touch blue. Значи е минал отдолу, де. Извън играта. Оп. The answer is really big. Elephant. Search. Ей го е тук. Yes. Виж, what was the answer to question 2? Кое според теб е вярното? Това е това. Следно А, Б, В или Г. This one. Ма не, това е, нали? 1, 2. То питат question 2. Това е. Choose food. Според теб кое се яде? Укото. Ама на мен се яде, че не. О май гад. Така. Това е N. Гледай сега. Click the smallest. Според теб кое е вярното? Най-голямото. Не е най-малкото трябва, ама кое е? Най-голямото. Не. Трябва да кликнеш най-малкото. Тук няма... Тук не е обратно. Според теб това ли е? Да. Ами не е ли това? О май гад. Това е на What is the fox say? Tank! What can you... Чакай. What can you put in the bucket to make it later? Torch. Сега, horse. What is the... Седмата буква. H. Това е подвеждащ въпрос. Според теб кое е вярното? Виж, 24 минус 7 на колко е равно? 247. Не на колко? Плюс или минус? Минус. На 18. Не ли на 17? Еми няма 17. Е как? Ето го. Нали сме на 17 въпрос? О май гад. Blue, dun. Оп. Сил. Така. Сега тук се чака. Скипвам. Я.
Не! Не! Абе, брат, ари Майнкрафт, сериозно. Добре. На мен от вчера това клипче още ми се тегли. Чакай, че аз имам хамачи и не мога го махна по някакъв начин. Ще ми изпратиш ли твоето хамаче? Ти имаш хамачи. Не знам. На мен май неща ми се изтегли, не знам. Я ми прати твоето. Чакай да видя дали на мен ми тръгва. Мен си го свалям. После го